сектата ППДБ. Направете ми забележка за това, че казвам истината. Ужасно грубо беше това. Направете ми забележка за това, че казвам истината. И думата трябва. Това беше ужасно грубо. Трябва да се извините веднага. Напротив, няма да се извиня, защото те са точно такива. Защото тези хора трябва да бъдат постоянно порицавани, защото те са престъпници, защото те нямат място в този. Това, което правят със съдебната власт, няма спра го повтарям навсякъде. Сменяме Гошо с Пешо, после Мишо с Дришо, после Дришо с Пишо. И единия не ни харесва, слагаме другия не ни харесва, а не да ограничим правата, да речем, на главния прокурор. Не да децентрализираме тая прокуратура. Даже в тая зала гласувахте против на тия предложения. Вашето е да сложим наш човек. По нищо не се различавате от ново начало. Не случайно сте заедно в опозиция. И не случайно Пеевски ви е лидер. И хубаво ход да го питате, защото държи по-умно от вас, като ви гледам в опозиция. Да, не ви вярваме. Да, смятаме, че подкрепяте педофилите. Да, точно ти беше един от хората, които искаха регистъра за педофилите да не влезе в действие. Ти ходеше и натискаше герба с това. Да, и мисля, че ти и цялата ви клика сте педаси и подкрепяте педофилите. Вероятно не всички симпатизанти на ППДБ са педофили, но със сигурност всички педофили са симпатизанти на ППДБ. Как може да ме заплашва някаква жена със съобщение, сега ще подам сигнал срещу нея в прокуратурата?